Производители на плодове и зеленчуци искат активна политика от страна на държавата за решаване на наболелите проблеми. Редица фермери изкореняват насажденията си, защото не издържат на скока в цените за производство. Какво споделят от бранша? Вижте в следващия брой на предаването Брюксел в превод с водещ Валентина Спасова. От 2001 година, по данни на агростатистика и на Министерството на земеделието, след една програма САПАРТ, след една програма за развитие на селските райони и резултата в трайните насъждения е такъв. При кайсията от 4600 хектара площите са паднали на 1800 хектара. При сливите от 16 000 хектара, сливи 2001 година, сега са 8000 хектара. В пъти са паднали за зеленчука, няма да говорим, там са изключително трагични нещата. Това е следствие на една политика, която е водена към нас, като към приоритетни сектори. И в момента положението на нашите производители е много тежко и всеки, който стигне до изкореняване на трайно насаждение, той не създава ново. Много драстично падане в площите и при тия условия на криза очакваме и много наши производители да се откажат от това производство и да излязат на борсите. Просто не се издържа. Това ни е апела към Министерство да ни разбере правилно. Ние искаме едно прилагане на отговорни политики по отношение на нашия сектор. Голяма част от моите колеги започват да преструктурират някои от стъклено стоманените оранжери, да им променят статута и да започнат да нареждат соларни батерии върху тях. И оранжериите в България, голяма част от тях ще се превърнат в едни соларни паркове.